В началото и в репризата, разтърсваща като музикален химн на българщината. Панчо Владигеров. Не си падаме по традиции. Повече обичаме да говорим за тях. Но ето една щастливо опазена рапсодия Вардар. Генетично ще проникне в клетките на фестивала. Ще се превърне в негов неотменен и съдбовен знак. След тези първи музикални тържества, повече не го видях. Но един ден, много по-късно, може би малко преди да почине, го срещнахме случайно. Сестра ми каза: хайде да му се обадим. Представихме му се. Помните ли музикалните тържества във Варна, господин Владигеров? Да, много добре си ги спомням. Вие сте дъщерите на Васил Ставрев. Помня ви като мънички. Идвал съм у вас. А вие имахте черница в двора. Беше бяла, нали? Като седяхме в градината, черниците падаха. Туп, туп, туп. Разбирате ли? Той ги е чувал като музика. 1929 година. Четвърти музикални тържества. Апогей в осъществяването на фестивалния модел. Дошли са още 3 музициращи композитори. Петко Стайнов, Любомир Пипков, Димитър Ненов. 1930 година. Съвсем логично и заслужено се появява новото име – Народни музикални тържества. Наричат ги още оперни. На сцената е абсолютният бестселър «Сивилският браснар» от Росини. В него пее любимецът на варненската публика Петър Райчев. Неочаквано идва краят на тържествата. Причината? До господин министъра на народното просвещение. Както знаете, от 1926 година във Варна се уреждат народни музикални тържества. При днешната стопанска криза сме в невъзможност да отделим пари за уредбата им. Молим за подкрепа от държавата с една субсидия поне от 300 000 лева. Нека сумата не ви се види голяма. Тя ще се даде в подкрепа на първите и единствени тържества, гордост на културна България. С надежда. П. Бянов. Кмет. 12 март 1931 година. Следва резолюция. Да се откаже. Поучителна история. И нищо ново под слънцето на Варна. Възможно ли е това да е краят след 6 триумфални издания? Лятото на 1935 година. Критикуват се някои ориенталски остатъци в нравите на града. Варна вече обаче е европейски град. А тук пише за 3 задължителни изисквания: чистота, удобни тоалетни, любезно отношение към чужденците. Негово величество туриста. Изглежда вече туриста се превръща в фетиш. Полезен е за всяко градско начинание. Добри приходи от туристи, блестяща Варна. Какво става с тържествата? Нима потънаха в небитието, отидоха в забрава? Ето, възраждат се. Небивал концерт. Увертюра 1812 година от Чайковски. Ако няма да видите, поне ще чуете боя на Наполеон пред Москва. С 80 души хор, 40 души духова музика ще бият камбаните на Варненската катедрала, ще бъдат дадени топовни изстрели от миноносците в морето и прочие музикални ефекти. Отлично. Отлично, варненци. Паметна продукция. Обединява 2 конгениални произведения. Философско-драматичната поема Манфред от Байрон и увертюрата Манфред от Шуман. Рецитира Владимир Трендафилов. Очаровани са публика и критика. Стават на крака. Лятото на 1937 година. Гроздолечение, хазарт, спортни развлечения, екскурзии в околността,
И все пак, 3 симфонични концерта. 5-та, 7-ма, 8-ма симфония на Бетовен. Солистично гостува видната цигуларка Недялка Симеонова. 1938 година. Първи международни музикални фестивали Варна. И програмата. Международна морстрена изложба. Изложители и индустриалци дават пари за конкурса "Царица на плажа". 4-ти селско-стопански културен събор. 40 000 съборняци. В градската градина конкурс за народни песни, свирци и певци. Нечуван интерес сред летовниците. Посетивши много. Имало и чужденци. Прозира целта на варненци да бъдат чути и видяни. Всичко е запродан пред чужденците. Ето какво казва оперният певец Петър Райчев, художествен ръководител на тържествата. О, тук ще дойдат светила от най-голям мащаб. Няма начин да не ни посетят и чужденците с цел да се възхитят на Бениамино Джили, Бруно Валтер. Тук ще извикаме Тоти Далмонте, Лауро Волпи, Вернер, Клаус. Бленува. Има и снимка. Ето. От тогава, значи, между нас виси въпросът: ще стане ли Варна обект на международен и културно-художествен туризъм, нали? Успяват ли варненци? В нещо да, в много неща не. Тук има преценка на един чужденец-европеец. Съпоставя Варна с Залцбург и Истанбул. Тези градове нямат нужда да се правят тепърва на места за посещение. Това, което Варна действително притежава, е уникалния, равен, мек крайморски плаж, необикновената красота на църквите и нещо куриозно. Романтиката на циганската махла с нейните пъстри дечурлига, дето тичат след европейца и подвикват: чиче, дай лев. Предлагаме и екзотика. Така излиза. Обаче покрай тревогите за чужденците, това лято за пръв път прозвучава българска рапсодия от Филип Кутев. Лятото на 1939 година е най-критикуваното. Неграмотност, безстилие, безпътица. Найденов пише: бърканица от най-различни начинания, с доминираща серия прояви от концертно представени народна музика и танци. Обаче, посетивши много, симфоничното изпълнителство е напълно изоставено, според меломаните. Но какво са техните страдания пред това, което става в света? От 1940 година тържества вече не се провеждат. С Богом мечти, с Богом спорове. Започва онова човешко безумие, Втората световна война. Изкуството ще почака, докато замлъкнат оръдията. То ще почака, тъй като е дълговечно. Арс лонга, вита бревис. На български. Живота е кратък. Изкуството. Вечно. Същите улици, в новото им битие. Нов град, съвършенно нови хора. 370 000 жители. След войната отново виси във въздуха въпросът: ще има ли във Варна музикални тържества? Отново се завръщат от войната фронтоваците варненци. Отварят калъфа на цигулката. Ритуалът се повтаря.
Народно дело. Септемврийски брой от 1945 година. Четем. Притежателите на файтони, волски, магарешки коли да платят годишна такса. Но ето тук има нещичко. Във Варна пристига Саша Попов. Създава се Варненският симфоничен оркестър. Октомврийският брой на 1947 година. За деца до 1 година ще се дава брашно, гриз и сухари. Ето. Създава се Народната опера Варна с диригент Руслан Райчев, солисти Никола Николов, Йорданка Тенчева, Лиляна Анастасова. Януарски брой от 1949 година. Фабриката за чистене и боядисване на дрехи на Матей Нетков става фабрика Багра. И още нещо, много важно. Дирекцията на Балкан Турист назначава комисия за уреждане на голям музикален фестивал. Идеята предлага композиторът Георги Димитров. Това означава, че фестивалът ще възкръсне за нов живот. В брой от 1956 година откриваме самото директивно решение. Интересно е да се узнае кога се появява името Варненско лято. Народно дело от 14 юли 1957 година, като глава на рубрика върху черен фон. За първи път е изписано фестивал Варненско лято. Ето го. Не е ли удивително? Кой му е кръстникът? Никой не знае. Някой редактор, журналист. Съществува предположение, че кръстникът е Емил Трифонов. Ярко начало. Младата Катя Попова в ролите на Маргарита от Фауст и Микаела от Кармен. Горещо приветствана, залата препълнена. Паметен гастрол на Зинаида Пали и нейното върховно постижение – Кармен. Но се намесват и други жанрове. Виж ги. И футболна среща на стадиона между Б отборите на Унгария и България. 45 000 души станали на крака подгряват своите. По-будните поставят обаче въпроса за липсващия облик. Историкът Милко Димитров негодува срещу естетическата всеядност на Варненско лято. Ратува за център, идея, която да обедини програмата. Бедна беше тази година програмата от към естрадно-сатирични програми. Въздишат сторонниците на естрадата. 1961 година. Гастролират победилите в първи международен конкурс за млади оперни певци Питър Глосоп и наградените варненци Маргарита Лилова, Стефан Циганчев, Тодор Костов. Тържество на певческата младост. Ликуват меломаните. Нищо подобно. Ние не се предаваме. 134 колектива, 5830 изпълнители на автентичен фолклор през лятото на 1962 година. Гуд, покорен съм, казва Йозеф Щебнер, индустриалец от Виена. Зергут, прекрасно. Херман Остерман, Берлин, търговец. Варненско лято 63. Композиторът Найден Геров прави следния тъжен извод. В пъстрата поредица от естрадни концерти, циркови програми, илюзионисти, самодейни колективи успява почти нелегално да се промъкне и по един симфоничен оркестър. В българската музика има светци. Аз не знам как оценявате другите изкуства, но това са богове. Издигат културата на цял един народ. И Главанаков беше голям музикант и много добър човек, който умееше да работи с хората, който уважаваше оркестрантите си, умееше да ги учи и да се радва на това, което се създава. 1964 година осъществява се една блестяща фестивална идея. Първи международен балетен конкурс във Варна. Започва да работи първото балетно жури в света. Тогава някой много правилно го е нарекал Свещения балетен съвет.
Председател е великата руска балерина Галина Уланова. Редом с нея е Арнолд Хаскел. След това, година по-късно, Ерик Брун, датския балетист, за който казва, че няма тайни в балета. Алисия Алонсо, балерината на двете Америки. Нина Кираджиева, иконата на българския балет, този бог на танца Владимир Василев, който отнася, който с показаното от него все още е единственият носител на голямата награда Варна, която се присъжда на Варненския балетен конкурс. Други имена, с които цялата световна балетна общност се е прекланяла, това са Наталия Макарова, Владимир Баришников, Наталия Безсмертова, българките Вера Кирова, Калина Богоева, Красимира Колдамова. В по-новата история Фернандо Бухонес, Ева Евдокимова, специално за мен е светилото на сегашната световна балетна сцена Силви Гилям. Йоко Марушита от Япония. Общо в Варненския балетен конкурс са участвали 2200 души, които в положението на тези 22 конкурса от 1964 година до сега, до 2004 година, са танцували на сцената на Варненския летен театър 320 часа. И тук, във Варна, са изгрели не една, не две звезди, Варненско лято 65-та. Но стихийното саморазширяване в други посоки все пак продължава. На километър от летния театър се носят трелите от безспорно прекрасния глас на Робертино Лорети. Музикологът Йордан Каранов страстно настоява. Корените на фестивала са в тържествата от преди 40 години. Те са имали грамаден успех. По-глупави ли са били тогава? Назад към традицията. Да следваме първите. И напред към бъдещето. С министерско постановление Варненско лято придобива статут на първи български международен фестивал. Само музикален и представителен. 1967. Първото международно лято. Слава Богу! Успешно! Гостува Николай Гяуров. Организаторите открито обявяват своята пряка приемственост с първите български музикални тържества. Утвърждават фестивала като изпълнителски. Обособяват трите основни подиума – симфоничният, оперно-балетният и камерният. Връщат концерта пролог като симфонична изява на българското звукотворчество с тържественото представяне на българската рапсодия Вардар. Победа! Виктория! Недопустимо беше някой от участниците във фестивала да се тръгне от Варна недоволен. И ще дам пример с Катя Ричарели. Тя беше голяма италианска певица, много световно известна. Много се изплашихме, като ни казаха, че е много капризна, недостъпна, не контактува. Нейният личен антураж направо ни стряскаше, защото беше многоброен. Ние подготвихме специална програма за нейното посрещане и пребиваване във Варна. Предоставихме и възможност да разгледа културните паметници на града ни, да се запознае с културата на Варна, с курортните комплекси, с прекрасната природа на града ни. И тя започна да се усмихва, започна да контактува с нас, даже стана бъбрива. Контактите придобиха съвсем друг характер. Тя просто стана приятел на Варна. Ако разгледаме програмите на фестивала, ще се убедите всички, че доста често Райна Кабаеванска е идвала във Варна. Тя много обичаше града и Варненско лято. Може би го свързваше със своя баща, защото от тук е започнала неговата трудова дейност. Райна Кабаеванска веднага скъсява дистанцията. Тя е аристократ, но много достъпна личност. И не на празно, сега се обяснявам, всички камериерки от хотел Черно море
Идваха да я изпращат на аерогарата, защото много я обичаха. Изпращаха я заедно с нас. Като скъп спомен пазя приятелството си, особено с Ана Томова-Синтова. То продължава и до сега. Писмата и снимките, които са тук, които ми е изпращала, са ценна реликва за мен. В тях тя разказва за своите роли, които изпълнява по световните сцени. Искрено и забавно, бих казала, познанство ни свързва с мадам Ой от Япония. Спомням си едно от посещенията й във Варна. Кокетно слезе по стълбата на самолета с розова балетна пачка, а тя беше към 60 години. Не ги знаехме, ни горе-долу толкова. Слезе, прегърна ни и ни предложи да си направим снимки. Нямаше от учтивост как да откажем да си направим снимки с нея. Направихме си снимки и трябва да ви кажа, че колкото беше ексцентрична, толкова беше и добра, сърдечна и тя направи много за Международния балетен конкурс. Подпомагаше го редовно финансово, беше член на международното жури, беше една прекрасна дама. Международният авторитет на фестивала привлече за участие в него изпълнители от ранга на Роджеро Ричи, Януш Штаркер, Петър